Здравейте! Аз съм менталистът Диан Костадинов и през следващите дни трябваше да направя редица шоу-програми в различни градове на България, в които да се срещаме на живо и да ви запозная с красотата на това изкуство, наречено ментализъм. Но всички знаем, че обстоятелствата са такива, както в България, така и по целия свят, че мерките, които трябва да се предприемат срещу разпространението на коронавируса, са доста завишени и ние трябва да се съобразяваме с тях, така че мероприятия на живо с публика не са възможни. И ето, че затова ще направя няколко видеа, които ще публикувам периодично и надявам се да се забавляваме заедно, дори и под тази форма. Използвайте времето, което така или иначе съдбата ни отредила да прекарваме по-голяма част в момента вкъщи. Бъдете по-близо до близките си, обичайте се, намерете форми, в които да се забавлявате заедно, прочетете някоя книга, гледайте някой филм, гледайте и видеята, които публикувам, така че надявам се ще ви бъдат приятни. Между другото ще се опитам да направя, може би ще се опитам да направя и някое онлайн директно излъчване, лайв, в което да може да се включвате и вие. Не знам дали е възможно това, мисля, че би трябвало да е възможно, така че ако желаете, напишете коментар, нека да видим дали има интерес и ако трябва ще го направя. Тогава ще бъде наистина доста по-интересно, защото ще мога да читам мислите ви, да правим различни демонстрации, експерименти заедно, така че ще бъде доста по-динамично. В случая, в това видео като менталист няма как да прочитам мислите на някой, тъй като нямам публика. Сам съм в стаята и затова ще се опитам да направя едно предсказание и да демонстрираме и само след минутка-две да видим то дали ще се сбъдне. Нека видим какво имам тук. Така, пред мен имам няколко неща. Ето, това е най-важното. В този плик се съдържа моето предсказание. Само след минутка-две ще видим дали то ще се сбъдне. Сега го оставям тук пред вашия поглед. Какво друго имаме? Това са две зарчета. Тъй като нямам зрител, който да прави решения, да предприема решения, избори и така нататък, ще оставим всичко на съдбата под формата на тези две зарчета. Както виждате, в случая те хвърлят 3 и 3 – 6. 6 и 4 е 10. Тоест, абсолютно случайен избор. В случая имаме 11 и така нататък. След малко ще се върнем на тях и всички решения, които трябва да вземам, ще бъдат продиктувани от това какво показват зарчетата. Какво имам още тук? Това е едно тесте карти. На първ поглед изглежда обикновено, но то не е обикновено, защото всички тези карти са съставени, са взети от различни тестета и съставят ето това пъстро и различно, както може да видите, пъстро и различно тесте, което няма да ги разбърквам допълнително, но всички тези карти на мен лично много ми харесват, защото създават една, как да кажа, много приятна и пъстра атмосфера на самия ефект и са чудесен пример за това, което предстои. Ще ги използваме, защото в моето предсказание ще се опитам не само да предскажа коя карта съдбата ще посочи, но и какъв ще бъде дизайнът на нейния гръб. Нека да видим дали ще успея да направя това правилно, защото моят избор и моето предсказание вече е тук и се намира в този плик, така че аз няма как да го променя от тук нататък. Така че нека да видим дали съм успял да прогнозирам и предскажа това какво ще се случи. Отново ви хвърлям няколко пъти зарчетата, да видите, че всеки път те показват различно число. В случая това 4 и 2 е 6. В случая имаме 5 и така нататък. Мисля, че няма нужда повече да ги хвърлям и демонстрирам. 5 и 4 е 9. Следващото хвърляне ще ни покаже колко карти ще трябва да отборя. 3 и 2 е 5. Ще трябва да отборя петата карта. Но да го направим още по-интересно. Дали да е пета карта отгоре надолу или петата карта отдолу нагоре. Как да го изберем? Ще хвърля отново зарчето. Ако числото, което покаже зарчето е четно, ще отброявам отгоре надолу. Ако е нечетно, ще отброявам отдолу нагоре.
Това, което хвърлих е 3, т.е. ще трябва да добавям отдолу нагоре петата карта. 1, 2, 3, 4, 5. Ето това е петата карта. Както виждате, отново показвам, всички дизайни са различни, но зарчето посочи петата карта, която да избера, да е ето тази с червеният гръб. Сега ще трябва да избера и лицето на карта, т.е. нейната стойност. Отново хвърляме зарчетата. И числото, което те посочиха е 628. Т.е. 8-ма карта. Но отново, дали да е от горната страна, отгоре надолу да отборявам или отдолу нагоре. Отново ще хвърля едно зарче. Ако е четно, ще боря отгоре надолу. Ако е нечетно, ще боря отдолу нагоре. Четно, отгоре надолу, нечетно, отдолу нагоре. Числото е 6, така че отборя отгоре надолу. Четно. 8-ма карта отгоре надолу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Осмата карта, както виждате, всички са различни. Осмата карта, дами и господа, която съдбата чрез тези зарчета посочи, е тройка с пътия. Червен плътен гръб като дизайн и тройка с пътия като стойност. Нека да видим и моето предсказание. До тук добре, виждам, че, както виждате, пликът е абсолютно празен. Няма нищо друго вътре. Гърбът на картата, която съм предсказал, е абсолютно същия дизайн. До тук добре, шансът е 1 към 52. Да кажем, че горе-долу може би съм заснел 52 клипчета, за да се стигне до това да познае гърба. Но да познае лицето, това вече шансът е 1 към 1000. Така че няма как да съм направил 1000 клипчета, ако някой се съмнява в това. Наистина всичко го правя пред вас, без никакво шмекеруване и повтаряне. Така че нека да видим дали съм успял да познае и лицето на картата, която да бъде тройка с пътия. Да. Тройка с пътия и дизайн с червен гръб. Дами и господа, това беше моята демонстрация за днес. Надявам се, че ви е харесало. Ако ви е харесало, ударете по един лайк, напишете някой коментар. Ако желаете, ще направя още видеа през следващите дни. Може би ще се опитам да направя и директно видео, в което да се свързваме заедно. Ще бъде наистина интересно. Така че, това е от мен за сега. Обичайте се, радвайте се на свободното време, което имате в момента. Оползотворите го за нещо приятно. Така че, нека да намерим хубавите неща в лошите дни. И рано или късно, когато всичко това отмине, обещавам, ще се видим на живо и ще ви представя убийствена шоу програма, наистина нещо уникално за България, така че очаквайте и следете обстановката и какви съобщения и видеа поствам в страницата си. Надявам се да се видим скоро. До тогава!